дай радост в сърцето ми, Боже Господи. Днес е ден на радост, Боже Господи. Днес е ден на победа, Боже Господи. Татко, ако сме съвършили нещо против брат си, против сестра си, моля Те да ни простиш. Да ни умиеш с Твоята скъпоценна кръв, Боже Господи. И нека Духът Ти се движи мощно между нас, Боже Господи. Нека помазанието, Господи, нека помазанието, Боже Господи, слезне с огън върху нас, Боже Господи. Татко, днес ние стъпваме с вяра. Днес ние изговаряме с вяра. О, днес ние ще пеем радостно. Ще Те хвалим, Боже Господи, защото за